Здравейте, хора! Отново сте с мен. Аз съм Геймон. И да, довърших вашето епизод 2. Довърших платформата. В смисъл, направих го догоре, горе-долу, колкото ли прецених, че е нужно. И направих малко част от платформата, но току-що прецених, че няма ми стигне дърта. Затова сега се наложи да скоча и да взема още дърт. Но преди това искам да изхвърля тези ненужни работи от извън борда. Така. И... падаме. Да. И сега като цяло ще гледам много да не го показвам, защото искам да ми грифат холма. Да, надявам се да ви хареса. Всъщност съм решил каква ще е къщата, може ще направя следващия епизод. Сега нека направим първо платформата. Платформата реших да отдър, за да бъде зелено, като все едно истинско, да. И... да, като цяло, така ще. Като ме преснява е грифа, защото много хора грифят. И това не е приятно. Въпреки че и аз грифя, не мога да кажа, че не грифа, но как си неприятно е, в смисъл, събирали сте толкова време, сте се старали. Все пак, в моят случай съм се старал доста време, но в някои случаи не всеки път, не всеки случай е така, но пък това е до някъде, не искам да показвам координатите на това. Но може и ако събера повече гледния, може да дам някакви пари на случайна томбола или нещо такова. За така, да покажа, че съм добър един човек. Да, това там е моята платформа. Да, не изглежда никак голям. Почти незабележима. Надявам се, че чест файндър да не се види. Тук проблема е, да, че има много, да, хора, които играят с хакове и... о, слуша ми храната. И до някъде, ако не играеш с хак... о, лак. Ако не играеш с хак, си мъртъв един вид. И да, няма смисъл. Може ли да някой път да направя клипче, в което да ви покажа на моя приятел... да, това къщата, но това ще е в по-късен етап, може и не знам, не съм решил още. Да. Hasbit Chicken Egg. Да, заради едно яйце, да, 502. Да, купиха яйце за 500. Да, по-богатите тук правят интересни работи и купуват глупости като цяло. Да. Надявам се сега това да стигне. Сега се качу в холма. Ще няма да е нещо, кое знае какво. Искам да е малка спретната къщулка. Да, искам да прилича на къща. Искам да е като в истинско такова, като на земята, само малко по-предпазен от гриф. Да. Може и дори мога да направя giveaway, опа, за къщата. Не съм сигурен. Да, нещо като подарък.
така. Между другото, тук мога да спечелите и теми от Крив, въпреки че повече хора правят под земята къщи и трудно се виждат, ако сте без хак и затова трябва да купаете. Но предполагам повече, че играят с хак, тъй че не е голям проблем. Аз в принцип не харесвам хаковете, дразнят ме. И пробвах няколко пъти и аз не знам цял как да ги използвам. И затова не ползвам хак. Сървъра хубавото е, че само в началото леко, иначе не е много надупчен, не е много чупено от него, взимано и рушено, няма много разрушени сгради. Запазено е доста и просто мога съвета пътувайте малко повече преди да започнете да строите нещо. Принцип, защото има всякакви хора. Да, може и. Не е достатъчно. Секунда. Така ще го направя малко повече. Ще го направя с дървени фенсове. О, супер. Секунда. Да, дори ще бидна. Биде. Да, биднах. 50. Искам да бидна. Някой не е отбиднал. Така, сега може и, защото така ще е за момента, секунда да си направя само един чест. Крафтинг тейбъл, грешка. Поставя някъде тук. И да, като начало, не падам не само заради. Ще построя фенс. Фенса. Много ми поемя за висуя. Това. Да. И да, ще трябва да направя още доста. Не чак толкова много. Може да прекалих малко. Няма значение. Възможно няма да качвам абсолютно всеки ден. Но когато мога, ще гледам да качвам видеота. Да, точно сигурно, вижте. Без излишък. Секунда да сложа нещо. Идиотик. Да, железна бит за това. За кого останало? Ама така идиоти. За да пуснете акционна Alk Hand,
И началната сцена, където съм с никаква. Да. On Action X, да. Добре. Сега изглежда малко. А значение, кое малко ще го... Да, всъщност... О, вижте, защо ми дадаха 50 заради Color Stone? Да, те не са наред. Няма значение. Сега... Къде да почнем? Почнем тук. Да, просто така. 3, чакай секунда. 1, 2, 3. 4. Да, може би ще е 3 високо. Да. 3 високо. Не, ще го разширя. Искам да е четно число в величината. Не, смисъл, кое е четно. Да, ще махам две. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, не съм сигурен. Сега ще нареда още малко дърт. Остана. И да, купиха ми кобълстона с 50. Ще продам и това. Или поне ще се опитам. Ооо, някой бидна. Две. Ще там е богат. Да. Няма да бъде лудо наддаване. Тук че отдавна не се е наддавал така. Си продавам яйцата, в смисъл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трябва да направя още много. Да. Ще да направя. Така случи ще... Да, и ако някой намери хома, моля, не дайте да го грифите. Мисъл, да, няма какво да показвам в YouTube. Не за друго. Аз може би няма да държа неща в честовете. Да не го грифят. Което не би ги спрял. Мисъл, повечето хора го правят гадни и... Не, 8 ми се да. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, нека 8. С времето си ще правя още по-големи разширения, даже доста по-големи. Като това е малко. Дърт. Падна ми дърт. Как ли ще го преживее? Оп, секунда. Оп, не тук. Нали?
защото ние с моят приятел се направихме. Да. С цел... О, да, не се отсъси. Защо... Тук е пет. Защо е пет? С три също не стига. Тришна би трябвало да се пада около... Тук сме им водата. Anyway. Без значение.